Това е Гошо. Поредицата из дънките на Гошо. Естествено. Виж му моста какъв е грозен. Ето това е. Виж му като някакъв селски идиот. Така, сега. Това е пълен мухло. И ще се опита да прави циганско колело, обаче дали ще успее. Що? Защото е мухло, що? Това го правим преди да отидем на тренировка. Не ме бий, мамка ти. Ще те ударя, работи! Не стана хубав клип заради теб, мухло. Тъшаци ти и край. Ти си жена. Бяга от тук. Сега, пробвай се, преди да отидеш на тренировка се потруши. Той е борец, уж. Голям мухло е, нали? Виж го. Гледайте го сега. Мята крачоли настрани. Отскочи. Майко. Опак с една ръка. Абе не слагай. Пълен идиот е. Давай без ръце. Искаш да ми лапаш глава? Ти нямаш, какво се прави сега тук на камерата? Добре, сега напри с салто. Напри челно. Вземи една възглавница. Или одилата, Вижте го. Пълен мухло е, гледайте го, ето. Вижте го, вижте. Чакай! Кажи нещо на зрителя. Сега трябва преди да се умре сега. Преди да умреш. То свърши писнената кола. Няма нищо, умирай сега. Ето, пълен идиот ви казах. Тук не го мога, ама тренировките го направя. Да, късте. Сега ви напри.